би ли влезнал пак в политиката и при какви условия? Аз имах доста предложения от начало, като излязах от новите формации. Но аз смятам, че не съм подготвен да бъда първо адаптиран към обществото. И много ме е срам от това, което извърших. Там не ми е окей. Аз водя битка с себе си. Аз не мога да давам съвети и клище казано на разговорен език, при условие, че аз съм сгафил много в живота. И съм направил най-голямото дъно. Заради това предпочитам да събера парчета от себе си, винаги да съм готов да инвестирам колкото мога да инвестирам в себе си, в образованието все още. И ако видя някъде, където може да ме жени пак тук, бих се върнал като консултант на личности, които да бъдат. Давам ти пример. Ако ти искаш да се издигнеш към дадена политическа партия и си ми окей тук, и се разберем, аз мога да работя като твой консултант как да го направиш, като чист политолог, къде да говориш, къде да бутнеш, какви са целите ни, какви са идеите ни, краткосрочна цел, дългосрочна цел, влезем ли, какво ще правим, как ще го правим, това за мен е окей. Но така рязко влизане за мен смятам, че не е окей.